Леонардо да Винчи. Математика, физика, биология, химия, геометрия, астрология, инженерство, музика и, разбира се, изкуство. Като изобретател той прави немалко неща, които изпреварват времето си, като танк, катапулт, картечница, парашут, орнитоптер, водолазен костюм, калкулатор и дори самодвижеща се количка. Той е много популярен в Италия, но изчезва за период от 2 години, като се смята, че успява да извърши комуникация с други цивилизации, които му дават знания, с които да води човечеството към едно по-добро бъдеще. Леонардо също така е и криптолог и именно за това много изследователи смятат, че той кодира част от това древно знание в своята работа, което ако бъде разкодирано, ще отключи тайните на Вселената. Ако вярваме на тезата, че един от най-добрите начини да намерим истината за нашето минало е като се вгледаме в старите книги, то тогава излизат няколко неща. 2000 години християните вярват на всяка дума от Библията, без да се замислят, докато не се оказва, че там не е показана цялата истина за Христос. А има документи в така наречените забранени книги, които показват живота му в една друга светлина. Един от тези документи е древен ръкопис на повече от 1500 години в Древен Египет. 26 страници написани на коптски език или по-познат като Евангелието на Юда. Там се казва, че именно той е бил любимият ученик на Исус и че без неговото предателство мисията на Христос е щяла да бъде невъзможна. Повечето от знанията на нашето минало се пазят много строго от тайните общества, масоните, ордените на тамплиерите и розенкройцерите, както и други. Те оставили закодирани знаци за местонахождението на древните реликви, така че само определени хора да могат да ги разкодират. Точно такива знаци има в картините на Леонардо да Винчи. Предстои да разберем какво се крие в тях в новият епизод на Скритата реалност. В недовършената картина Поклонението на влъхвите, например, показва как мъдреците посещават малкият Исус в Витлеем. Доктор Сара Чини намира сцена в горната лява част на картината, в която има два образа, които са в голям стрес, като стоят на стълбите на разрушен храм. Но когато разглежда още от по-близо, осъзнава, че това не е разрушен храм, а египетски храм, който в момента се строи. Като по върха на колоните на този храм се забелязва цветето лотос, което за древните египтяни означавало символът за цветето на живота. Цветето на живота съдържа цялата история на нашата Вселена в сакралната си геометрия, а Леонардо е обсебен от сакралната геометрия. В друга от неговите известни картини той вкарва принципите именно на тази геометрия. Става въпрос за витрувианският човек, а едно от скритите съобщения там е именно цветето на живота, което подсказва, че вероятно Леонардо да Винчи е знаел и е боравил с космическото познание. Преди да продължим с видеото, бъдете сигурни, че сте натиснали камбанката и сте се абонирали, за да не пропускате видеята от поредицата Скритата реалност, която се качва в понеделник от 16:00 всеки понеделник и другите видеа всеки четвъртък отново от 16:00 за ваше улеснение. Споделете го с вашите приятели и останете до края на епизода, защото този е много вълнуващ и е по ваше желание, разбира се. 2 години, в които изчезва и според данни прекарва в пещера, в която общува с различни космически същности, му дават нова перспектива и се отразяват на следващите му произведения. Образите в Мадоната на скалите, например, са поставени в подобие на пещера, като зад тях можем да видим големи скали и дори планина с извор на вода. Според една от версиите, Йосиф придружава Дева Мария и Исус в пътуването им до Египет. В друга такава обаче ангелът е идентифициран като Габриел, а Леонардо го сменя с Уриел. Но защо го прави? Уриел е архангелът на мъдростта, божествено същество от рая, което е пазило тайно познание. А в картината на да Винчи точно той сочи Исус с пръст. Соченето с пръст е символ, който се използва в алхимията, като е означавал самата връзка на този човек с духовният свят и по-специфично духовното пътуване. В Мона Лиза се спекулира, че има почти всичко, но Тайната вечеря е нещо, което и до ден днешен не може да бъде разгадано. Една от най-известните картини на Леонардо да Винчи след Мона Лиза е, разбира се, Тайната вечеря.
Това е момента, в който Исус казва на своите ученици, че някой от тях ще го предаде. Ако просто отворим и видим картината, веднага ще забележим нещо много странно. Изглежда сякаш някой е натиснал бутона пауза. Всички около Исус изглеждат шокирани и изненадани, освен образът от дясно на него, за който се смята, че е апостол Йоан. Още един ръкопис, или ако трябва да бъдем малко по-точни, папирус от Кайро, намерен през 19 век от доктор Карл Райнхард, който не смеят да публикуват близо 100 години, ни казва още нещо. И този апокрифен текст не случайно също се отрича от църквата, а това е Евангелието на Мария. В него се казва, че Мария Магдалена или Магдалина е била жената на Христос и е един от апостолите, които основават ранната християнска църква. Дори се смята, че автор на четвъртото Евангелие не е Йоан, а именно Мария. Но тези теми ще ги разгледаме подробно в някои от другите епизоди на поредицата. Каква е връзката, която искам да направите с Тайната вечеря? До дясната ръка на Исус Леонардо изобразява млад ученик, който доста прилича на женски образ. Ако приемем, че това е Йоан, трябва да знаем, че по принцип той доста често е бил изобразяван точно така, с лика на жена. Италианският учен Слави Спеши прави скандалното откритие, когато налага огледалната снимка на Тайната вечеря върху оригинала. Какво се случва? Отляво на Исус се вижда нова фигура, която сякаш е прегърнала с две ръце един от апостолите. Какво е това? Намек за брака на Исус с Мария? Също така, точно до Юда можем да видим формата на бебе, а апостол Андрей гледа точно към него. Разбира се, това всичко може да е чиста случайност, но има ли такова нещо, когато става въпрос за Леонардо да Винчи? Вие ми кажете. Това не е всичко. Когато се налагат снимките, изненадващо пред Христос се появява предмет, който наподобява на чаша, а двама от апостолите стават рицари. Какво е тълкованието на това и дали означава, че истината за Светия Грал се пази в едно от тайните братства? Сега, според това, което се знае официално за картината, Леонардо разделя апостолите на 4 групи. От негово дясно Юда, странно, мисля, че ще каже Юда, но ще ви оставя сами да поровите, за да разберете защо не е Юда. Петър и Йоан, който е със затворени очи. Той сякаш се навежда в противоположната страна на Исус, почти без емоция, лицето е доста бяло, има дълга коса, а дрехите не са като традиционните на Йоан. Като заради това и много други причини, много изследователи смятат, че всъщност Йоан е от женски пол. Дали това е налудничава теза и изобщо е възможно? Ами не чак толкова, когато се разровим още по-надълбоко. В трактата си за живописта Леонардо ясно пише, че една жена винаги трябва да се изобразява, цитирам, с глава, която гледа надолу, леко наведена на една страна, а фигурата до Исус в Тайната вечеря е изобразена точно така. Също така, предполагаемата жена заедно с Христос формира буквата М, която е улика към, разбира се, Мария Магдалена. Предполага се, че буквата М е за думата матримонио, което означава брак. Според историята, Мария измила краката на Христос и ги избърсала с косата си. А според това, което пише, това може да направи само ако тя бъде законна съпруга. И тук нещата започват да си противоречат. И ако се загледаме, Леонардо ги е облякал почти по един и същи начин. В Новият завет Мария е описана като последовател на Христос. Би било много странно по това време 30 годишен мъж да няма жена до себе си и разбира се, предполага се, че именно Мария не само е негова жена, но и че носи детето му. Въпреки че картината се смята, че изобразява не само емоциите и последната вечеря на Исус, също така бокала, символиката в кръвта на Исус, виното и хляба. Бокала е голяма чаша за вино, която се използва в християнството при богослужение, като виното се осветява и съответно приема. Сега тук не можем за малко да не споменем и теорията за Светия Граал, защото може би не присъства физически на масата, но според историците Гралът е самата Мария Магдалена, като се разказва, че двамата с Исус имат свои наследници, които са със специално ДНК, което води човешката цивилизация към едно друго равнище. През 2004 година излиза книгата на испанския журналист Хавиер Сиера "Тайната вечеря". Като хората го наричат анти-Дан Браун, защото представя своята версия за картината на Да Винчи по един изцяло различен начин от това на известния автор на Шифъра на Леонардо.
Според Сиера в тайната вечеря е скрит светия грал на богомилите. Но както казахме, свещената чаша не се намира материално на масата. Но защо? Според Якопо де Вараци, Мария отива първо в Египет, а после заминава за Лагедок заедно с Йосиф. Установяват се в Александрия и след това дават началото на първата християнска общност. А Мария е в голяма опасност, защото носи със себе си всички тайни на Спасителя. Затова тя отново заминава, всички слизат в край малко селце, което носи името Сент Мари дьо ла Мер или Светите Марии на морето. Това е защото заедно с Йосиф има още две жени, които също се казват Мария. Оттам тя започва да проповядва и става известна като Мадоната на светлината. Твърди се, че Леонардо изобразява възел в тайната вечеря, за да напомни на всички за ролята на Мария като новата богиня Изида. Това е нейният знак, а точно от нея излиза идеята, която свързва богомилите, които вярвали в свещеното женско начало и светлината с учението на Мария. Интересно е това, което смята Хавиер Сиера, че разположението на тялото на Исус в тайната вечеря образува буквата А. Без съмнение, Христос е центъра и оста на картината, но ако се задълбочим и вземем първата буква на всеки един от учениците и ги прочетем по реда върху платното, се получава неразбираема фраза. Обаче ако знаем, че Леонардо да Винчи е писал огледално и пробваме по този начин да подредим нещата, то тогава излиза малко по-различен резултат. Когато наредим буквите, се получава consola metum, което означава утешение. Сливането на човек с Бог и безкрайността. Според него, това е едно от посланията на Леонардо да Винчи към бъдещите поколения, точно за Светия Грал. В едно от тихите кътчета на Милано се намира църквата Санта Мария де ла Грация. В трапезарията се намира истинската тайна вечеря, която е с размери 460 на 880 см. Това не е първата картина на тайната вечеря, но версията на Леонардо е доста различна. Докато по-ранните превъплъщения изобразявали всички като светци, работата на да Винчи ги представя като съвсем обикновени хора. Защо? Защото са без техните ореоли. Експертът по работа на да Винчи Марио Тадей казва, че с това свое действие Леонардо е искал да изпрати съобщение. Според него, хората на тази картина, включително и Исус, не са светци, а просто нормални, смъртни хора. Много историци смятат, че Леонардо не е бил религиозен и не е вярвал в Бог, а в природата на Вселената. За него природата е Бога и затова се е отнасял към всеки, като на нормален човек. За огромно съжаление, картината поема щети по времето на Наполеон и след това от множество експлозии по времето на Втората световна война. Едва през 1980 година започва сериозна работа по нейната реставрация, но по-голямата част от картината е загубена завинаги. Интересно е, че картината е нарисувана на стената, но не е стенопис. Стенописите се нанасят само върху мокра мазилка, а Леонардо не използва тази традиционна техника, защото не желае да бърза. А напротив, той е ужасно пристрастен към работата си, като влага голяма любов в нея и свидетели разказват, че често виждали Леонардо как изоставя каквато и да е друга работа и бяга в най-силната жега към църквата, за да начертае една малка линия или пък да очертае някой символ. Дори забравя да яде и да пие и прекарва цели дни и нощи, записвайки мислите си и после нанасяйки ги върху произведението. Италианският музикант Джовани Мария Пауа твърди, че е убеден в това, че Леонардо е кодирал музикални ноти и цяло произведение в тайната вечеря. Освен брилянтен художник и откривател, Леонардо е невероятен музикант, като е пеел на медичите и е свирил на лира много години. Първото нещо, което осъзнал е, че ако начертае петолиние, хляба на масата и ръцете на Исус и апостолите приличат на музикални ноти. Те обаче не се връзвали в една мелодия, докато Пела не осъзнал, че трябва да се прочетат отново от дясно наляво, какъвто е бил стилът на Леонардо. Резултатът? Това е 40-секунден реквием, както той го описва, което звучи най-добре на орган. Това е инструментът, който се е използвал най-често по това време за църковна музика. Вече сме виждали доста пъти, че Леонардо не веднъж е използвал сакралната геометрия, а музиката в основата си е математика, като в нея има възможност да се скриват много послания. Изследователката от Ватикана Сабрина Сфорца Галиция твърди, че е намерила математически астрологичен пъзел в картината.
По-конкретно, в гънките на покривката на масата на Христос и апостолите тя вижда карта на света с посочена ширина и дължина, като след разкодиране стига до заключението, че към 1 ноември 4600 година ще има глобален потоп и ще стартира нова ера в човечеството. А когато изучава документите на Леонардо, тя казва, че той пише, цитирам, нов старт за човечеството. Това, което със сигурност задава още един въпрос е, когато сложих автопортрета на Леонардо да Винчи във Photoshop, дупликирах го и сложих огледална версия върху него, направих го на 50% видимост и когато преместих снимката надясно, се получава друга гледна точка на портрета на Леонардо. Като разбира се, приложих по пътя на логиката и същата техника в картината на Леонардо Тайната вечеря. И какво се случи? Малко е шокиращо, че отново в дясната страна един от предполагаемите ученици прилича изключително подозрително на Леонардо и на този автопортрет, който преди това дупликирах. Дали не е вкарал себе си като един от апостолите, не можем да знаем със сигурност. Ако ви е интересно, може да пробвате всички картини на Леонардо да Винчи и да оставите коментари какви странни неща сте успяли да забележите и да уловите. Съвсем възможно е някои от тях да са просто измислица, но предвид различните подходи и геният на Леонардо да Винчи, мисля, че можем да направим едно голямо заключение и да кажем, че всичко остава възможно. Какво мислите за Тайната вечеря? На коя от теориите вярвате? Оставете ми долу коментар и също така напишете предложения за следващите епизоди на Скритата реалност. Вслушвам се в тях и нямам търпение да видя какво искате да гледате в поредицата. Поклони, благодаря за вниманието, за мен е удоволствие, както винаги. Не пропускайте епизодите всеки понеделник и четвъртък от 16:00 и бъдете много здрави. Пазете си умовете и ще се видим в другото видео.